си? Как се чувстваш? Какво се случва с твоята контузия? Ами вече съм добре, поднових тренировки вече от една седмица. От два дена вече тренирам с отбора. Контузията напълно отчумя, за което съм много щастлива. Всички трябва да са много щастливи, защото за първи път ще играете в Гран-при, но никога не се е случвало и не се знае колко време напред може да не се случи, да е по-често, но все пак голям успех. Ами надявам се да се случва по-често и това да стане така една традиция. Действително, за много от нас това беше една мечта да можем да участваме на такъв добър турнир. Какъв е смисъл от това ходене до Съединените щати за вас? Освен че ще попътувате много, ще има ли полза от съвместните тренировки и мачовете с американките? Определено Америка в момента са водещ отбор в световния волейбол и аз мисля, че няма нищо лошо с това да си сравним възможностите с един такъв добър отбор. Те спечелиха така Гран-при вече за трети път, като дори голяма част от титулярките им останаха в Съединените щати, за да готват за Олимпиадата. Така, сверяването на часовника докъде може да доведе? Ами определено до по-добри резултати. За нас това е една чест да играем с такъв отбор. Не всяка година и всеки отбор има възможност да се сравнява с тях. Вчера вашия тренер беше убеден, че ще играем на европейското до година. Мислиш, че можем да биеме чехините, ако приемем, че другите два отбора ще бъдат по-слаби? Абсолютно. Аз смятам, че това ни е напълно във възможностите. И трябва да го направим. През новия сезон къде ще играеш, какво ще правиш, как се готвиш, оставаш ли си? През новия сезон ще игра за японския GT. Това ще е така едно ново предизвикателство за мене. Сега не съм била в Япония, не съм играла с тях. Се надявам, че ще бъде интересно и ползотворно. Защо тръгвате в различни посоки? Ти към Япония, към Бразилия, нова дестинация, въобще какво се случва в женския волейбол? Ами лично за себе си аз мога да отговоря, тъй като така до сега нямам семейство, нямам нещо, което да ме задържа близо около България и се съобразявам с някакви други неща. Ми е много интересно, бих искала така да отида там.